Тези. Те са мои. Този в Белгия направи голяма колекция. Много голяма колекция на българско изкуство. И сега прави и галерия за картините, които е купил. И то не само българско, той целият свят обиколи и събра сериозна колекция. Явно е, че той ще завещае това на белгийската държава, поне доколкото разбирам, това му идеята. Неговите наследници и след това просто богат човек, който решава да си харчи парите в изкуство. И слава Богу, че има такива хора, за да може и да преживеят и художниците по някакъв начин. Градската галерия, добре, че стана тази гимназия галерия. Все още е съхранено това пространство. И така вида му е доста европейски на това място. Археологическия музей също е добре, с това отворено пространство. То беше ограда там, ти не знам дали знаеш. Камен Горанов, Бог да го прости, като така трябваше да махне тази ограда, си говорихме, вика, дали ще стане добре тази ограда да се махне, да се отвори това пространство. Не го съсипаха. Добре е. Ами хубаво е. Само, че инфраструктурата е много лошо поддържана, плочници. Ти погледни само пред самата община колко е разрушено. И се надявам сега, ама то изборите дойдоха, нямат време да правят. Изглежда, че има проблеми с средствата. Би могло да се сложи някъде нещо, но е въпрос на обмислене. Сега е трудно да импровизирам, да ти кажа тук искам да сложа. Преди се правеше едно общо градоустройствено решение, търсиха се местата на тия работи, които са направени добри или лоши. Имаше минаване през комисии. Сега се импровизира и затова се допускат и повече, според мен, недообмислени работи. Плюс това няма средства. Няма средства. Общината 15 години не е дала 1 лев за галерията. Миналата година отпуснаха някакви пари да откупи няколко произведения. И то беше фиксирана цената. Явно е, че държавата изпитва някакви затруднения. И това рефлектира. Фактически ние като надстройка сме натикани в ъгъла. Няма пари за това нещо. И би трябвало да се градират нещата. Разбира се, не може да без такива неща, не може, не трябва. Защото това е друг вид работа, която си има място в живота. Но когато нямането първо удря тези неща, които са тя наречената духовна сфера, банален израз, но е точен и оттам си проличава. А пък тези, които имат пари, за съжаление, нямат вкус. Много рядко е да се случи човек с пари да има вкус. Причините са ясни, защо е така. Знае се как. Някои хора станаха богати. Няма Пол Гети, няма Гугенхайм, няма такива. Както в Холандия има Мьолер, голем музей, в Щатите фондации и така нататък. Може би след време ще има.
Да се надяваме, че ще се регулират нещата по някакъв начин, но за сега не стават работите. Не се получава. Тук там като поръча някой нещо, нещата са съмнителни като качества. Сега много по-малко работа бронз. Защото бронза стана много скъпи отливките и ако няма някой, който да си е поръчал работата от бронз, вече е непосилно да се отлее. Сега се стигна до 50 лева килограма, да речем. 40-45-50 лева килограм. Това значи, че една работа, ако тежи 200 килограма, отливката ще бъде между 8 и 10 хиляди лева. Лева, говоря за лева. За да имаш тези пари да си отлееш работа, трябва да имаш примерно много пари, да си позволяваш това, което правиш, да го правиш в бронз, ако нямаш поръчки. Дървото е по-евтин материал, намира се дърво и е също хубав материал, защото е много топъл, много нямаш работиш го директно. Докато бронза се правят кълъпи, отливки и така нататък, но дървото е уникат. Правиш едното, то не се повтаря. Няма как да го направиш. Ако направиш копие, то не може да се направи буквално копието, тъй че всяка работа от дърво, поне при мене, си е отделна работа. Добра или лоша, това е отделен въпрос, но е уникат. В повечето случаи смятам, че не са добри. Че са могли да станат и по-добри, да речем, нали? Но то пък, ви сега, когато почнеш прекалено да анализираш нещата, губиш онова усещане за импровизация, Като натрупаш години, пък енергията ти става по-малка и оттам почваш да си задаваш много въпроси. Сложна работа е. Сложна и така и много често си казваш за какво. И на другия ден пак влизаш и работиш. Съмнението е част от работата. Без него нищо няма да направиш. Без него ще бъдеш един пуяк, който си разтваря перата и смята, че света се закласва по него и чака овация и ръкопляскане. Най-много да станеш министър, да речем. Вече ритъм им е обърнат надолу с главата. Преди бях много методичен, сега по-малко. Не заради това, че нямам енергия, все още имам сили да работя, но променят се нещата. Много е трудно да направя характеристика, точно какво. Мотивациите стават други. Нужна е мотивация. Мотивациите се свеждат до няколко неща. Да ти поръча някое нещо, да имаш адската потребност да направиш нещо, без да имаш поръчка. Това вече е въпрос на години. Поражда се съмнение в оценката на нещата. Това отново ти отнема част от мотивацията. Част от мотивацията се отнема от общата среда, в която живее човек.
При някои мотивацията е да спечелят пари. И това е много сериозна мотивация. И тези, които имат такава мотивация, работят в този смисъл, че не се замислят много. Мисълта им е прехвърлена на друга плоскост. Има сега художниците станаха бизнесмени, особено едни примери, не тук толкова, защото тук бизнес средата не е добра, обаче има художници на Запад, които са бизнесмени. Работят десетки хора за тях. Стотици, даже. Цялото това, тая смяна на модела, който вече не е съзерцателен. Няма съзерцателен. Художника вече не съзерцава. Това вече минира, според мен, минира в основата самото изкуство. И в края на краищата това се вижда, че е така. Вижда се, защото всичко това, което е въпрос на съзерцателност, на съпреживяване, на изстрадване, ако мога да кажа, вече не съществува или е сведено до много нисък праг. И резултатите са, според мене, по-повърхностни, не са такива, каквито трябва да бъдат. Липсва, как да ти кажа, вътрешния пламък, вдъхновението, това, което прави едно произведение голямо. Смениха се, базата се смени, представите за нещата. Напълно възможно е това, което казвам в очите на младата генерация, да е старомодно. Те имат право да мислят така. Варна беше и си остава едно място, според мен е белязано от, така използвам един шаблон, от Бога с добра, много прекрасна география. И там, където хората се намесвали по-малко, е все още по-хубаво. Намесата на хората, пак ти казвам, че е много деликатен момент, много сложен, особено в периоди, в които има така бумове в строителство, в инвестиции и така нататък. Там рисковете да се направят грешки са по-големи и то се получава това нещо. Не може нещата да стоят такива, каквито са замръзнали. Животът е една динамика фактически, една непрекъсната промяна. Но би трябвало да не се губи мярката и в този смисъл въпросът и разбирам какъв е, няма да отговоря, защото би трябвало да говоря за конкретни работи, е възможно да сбъркам, говорейки за точно определени работи. И затова има места, на които ми е приятно да минавам и най-приятно ми е да вървя някъде, където природата е съхранена и да се кръста, да не я съсипат, защото има много апетити да бъде съсипано всичко в този град. Много упорито се борят някои за това нещо, дано не успеят. Ти виждаш какви груби грешки бяха допуснати, ама груби, фрапантни грешки за Черноморието, самото Черноморие. Един типичен пример е Слънчев бряг. Това е парадоксална идиотщина. Просто нямам, терминологията не достига
направи характеристика на щетите, които бяха нанесени на природата. Не говориме за икономическа стратегия. Пълна глупост. Значи, пари в глупави хора не трябва да попадат. Попаднат ли в ръцете на глупаци, смятай, че белите ще бъдат огромни. Вместо да се остави природата, да бъде основният фактор, както гърците, примерно, се стремят да си запазят крайбрежието, всеки си спрегна по един-два хотела, иди на Слънчев бряг, ще видиш какво е. Това е нещо страшно. След това пътя от Обзор насам към манастирите, които направиха, златни пясъци. Това бяха варвари с пари. Иди се разходи долу по крайбрежната алея. И пътя сега е хубаво, защото почва да се събужда природата. Направи целият тур. Като тръгнеш от... има едно топла вода такава, нали знаеш? Където пенсионерите си къпат нея. Отидеш чак до края и се качиш по стръмното и по Станчевата алея затвориш кръга. Да речем някъде. Много приятен маршрут, все още е съхранена природата. Има какво да се чуе, да се види. Но ти знаеш там битката за тая алея. Не знам. Смятам, че ще бъде голяма грешка, ако построят по крайбрежната алея казина или каквото и да било. Се вкарат цивилизация, обаче тя ще бъде вулгарна цивилизация. Няма да има това непосредствено усещане за природа. Разбира се, тук има аргументи, които са много силни, че са души брега и така нататък и така нататък. Те имат своето основание, ако обективно трябва да разсъждаваме. Но идеята е друга. Идеята не е толкова да се съхрани природата. Това е само паравана, зад който този възглед се лансира. Е просто комерциален аргумент. Защото са изместени нещата на абсолютно друга основа. Не са поставени на основа, ти кажа, разум, нравственост. Едни категории, които са просто погребани, съсипани, забравени. Всеки мисли, че е център на света. Егото ни е толкова голямо, че не знаем какво да правим с него. Стават смешни работи. Погледни на какво се е превърнала и вашата институция, за която работите. Направо, да, така е. Така е. За съжаление, вие, това е страшно оръжие, с което разполагате. Това оръжие може да бъде, примерно, да бъде креативно, може да бъде и унищожително. Аз ти казах. Значи, вие фактически сте хората, които искате или не искате, показвате блатото, в което живеем. Значи, отляво крякат там шоуто на Еди кой си, отдясно кряка шоуто на Еди кой си, по средата кряка шоуто на третия, някъде в единия ъгъл Камелия прави шоу, в другия ъгъл Еди кой си прави шоу. И по този начин се промиват мозъците на цяла генерация от млади хора, които не могат да оценят света верно. Вероятно бъркам, изглеждам страшно старомоден, обаче това са неща, които би трябвало да бъдат предмет на много сериозна дискусия и политика държавна. Но изглежда на някого удобно така да бъде и прокарват определени неща.
мога да ти кажа от кои неща съм доволен и изобщо думичката доволен аз не я обичам. Някак си не върви да си правя самооценка. Поне това съм научил за тия години, защото смятам, че битката с егото е много дълга до края на живота. Би трябвало да води човек с това нещо. Не трябва да се разменят местата, разбираш ли? В един случай някои поставят каруцата пред коня и успяват. Има си една логика на живота, която в края на каща връща всичко онова, което сме опитали да разместиме по някакъв начин, по силата на нашите желания, живота си ги поставя на място накрая. Накрая всичко идва на място. Но някакси, докато сме живи, трябва да повече да мислиме за тия неща, да не се поставяме в центъра на света без основание. Това е въпрос на лична култура, на характер, на структура човешка. Много често глупостта измества. Приятно е така да се говори за тебе, колко е голям, колко е. Но как? Това истина ли е, не е ли? Това е основният въпрос, който трябва да си задаваме. Хората загубиха, как да ти кажа, нравствените си маркери. Би трябвало някакси да бъдем по-откровени един с друг. Аз съм противник на това, на тази анархия, която съществува в момента. Ако мога да кажа, търся точната дума. Издевателства по някой път върху определени принципи. Каквото и да се прави, би трябвало да се прави сериозно. Тоест да се опитват младите или по-старите колеги да бъдат професионалисти. Това е трудно, защото просто динамиката е толкова голяма, че ако искаш да отреагираш на всички промяни, които стават, ти нямаш време за задълбочаване. Сериозното изкуство винаги е респектира. Винаги респектира. Независимо от формата, която използваш. Дали ще бъде видеоизкуство, дали ще бъде инсталация, дали ще бъде традиционна скулптура, изпълнена в камък, в дърво, винаги трябва да има този елемент на респекта. Изправяйки се пред това нещо, ти да видиш отсреща едно преживяване в автора, една мисъл, която той ти съобщава по някакъв начин. То трябва така или иначе да те извади от нормалното ти състояние. И даже, ако ще да те пречисти по някакъв начин, това, което
Аристотел говори за катарзиса, всъщност винаги остава. Винаги трябва да е на лице. Няма ли го това нещо, не е сериозно. Ето сега, ако вземеш Христос с неговите работи, въпреки огромния апарат от хора, които работят за него, стотици и десетки хора се трудят и така нататък, мащабите му, хубавите му работи са наистина едно ниво. И веднага виждаш, че имаш насреща си художник, който мисли по някакъв начин, опитва се да съобщи някакви неща. Бих бил радостен, ако Христо мисли така за неща, които са различни от неговите. И допускам, че е така. Защото един тясно скроен човек не може да направи това, което прави той. Тоест, толерантността е задължително условие. Да допускаш, че може и по друг начин да се реагира на света. Смятам така да завършим. Съгласен ли?